Страх ли ви е от нещо? Със сигурност ви е страх. Нормално, всеки го е страх. Това си не е част от живота. Къде е проблема обаче? Като почнем да се съгласяваме с страховете си. Да не станат наши приятели. Да, да си казваме, да се идентифицираме с тях, да си казваме, Но он не сме страх от това, са по-добре. пък това да е нещо, което ще ни да кара да сме щастливи или различни, както ни се иска, или нещо, или ще позволи на децата ни да се развият. Ма нас, като си ни е страх, е по-добре да не се развиват. Подобното привлича подобно. Страховете стават все повече. Не намираме ли решение да се справяме с тях? Ще станат все повече. И глава пълна с страхове няма място за мечти. И какво може да се направи? Първо трябва човек да разбере, че го е страх. Да разбере, че не трябва да се съгласява с страха си, защото става много зле човек, когато живее в страхове. Трябва да не се съгласява с страха си. Има много техники и практики за справяне с страховете, но какво може да направи всеки един човек, без да владее различни учения, може да търси откъде е дошъл този страх. Най-малкото може да си каже, не съм съгласен с него. Най-малкото може да не се съгласи с страха си. Да разнищи тематиката на страха. Откъде идва, кога е дошъл, за какво му служи, от какво го пази реално, пази ли го от нещо или Или всъщност... да потърси помощ от някой, който да се справи с това. Не се съгласявайте с страховете си. Това е от нас.